цялата гледка рано сутрин, дами и господа. Сега ще направя тур на лодката. Това е нашия капитан. Тук се вкачваме втория етаж. Тук реално ядахме. Тук са всичките маси. 3 маси и около 14 стола за всички нас. Тук на палубата реално се качваме. Някои пъти гледаме гледката. Има тук кабели. Това е реално електричество. Има разклонител. Тук тая ерия реално се махаха всички столови маси и се слагаха легла. Сега ще ви покажа горе какво е. Тук е нашия простор. На тая мивка реално всички си миха зъбите, а водата идва от този контейнер. След това на втория етаж, където бяхме ние вчера. Това е гледката. Отзара на лодката това е флага и тук има 2 шезлонга. Вчера имаше и в средата матрак. Това са нашите багажи тук. А това са 2 варела. Под тия 2 варела има 2 тоалетни. Сега ще ви ги покажа. Слизаме надолу, Няма да мога да ви покажа. Тук е едната тоалетна. Тук е другата. Това е нашата кухничка. Тук са хората, които готвят. 2 готвачки. Тук отдолу са реално стафа. Има само някакви материали и там прибират матраците и съответно нещата. И така, това беше тура на лодката. Сега ще покажем отгоре как изглежда лодката. И така, това е цялата лодка. Това е целият екипаж. Това бяха нашите 3 дни. И днес ще общо взето път. Ти какво ще кажеш за... Трябва да чуем второ мнение. Винаги трябва да има второ мнение във всичко. Да чуем второ мнение за престоя. Мисля, че без да ми се разбрахме. И така, сега ще хапнем и продължаваме към летището. Моята експедиция Крокодил официално за неуспешна. И най-накрая се качихме, дами и господа. Това може би е още по-малък самолет от предния. На всеки ред има по 4 седалки и супер малък самолет. Незнайно защо седалките започват от 21 ред и стигат до 33 ред. Седалките са A и C, т.е. A и C са една до друга. И K е, че другата не е A, B, C, D. Но няма значение, реално много малък, надяваме се да вживеем и така, кратък полет, час половина да се мрази. Бяхме от това малко самолетче, като цяло вътре беше супер студено и това е целият самолет. Вътре беше сигурно 10 градуса, вънка е 35. Все още оцеляхме, сега побиваме малко топлите лъчи
и отиваме да си вземем багажа и да се прехвърлим на другия самолет. Много е вкусно. Аз не съм яла по-вкусна поничка през живота си. Да, малко прекалихме това. Цяла торба с понички изядахме. А между другото наистина много вкусно. Това е заведението, намира се на летището в Семаранг. Не е платено, спонсора на видео, обаче това е супер яко нещо. Много е готино. Това е тук го продават. И здравейте пътешественици, отиваме към Сингапур, нашето приключение приключи. Надяваме се да ви е харесало и да сте видяли някакви интересни неща, да сме ви пленили по някакъв начин или сме вдъхновили по някакъв начин. За нас беше много интересно, бихме ви препоръчали да направите всички тези неща, които ние направихме, просто защото наистина се заслужават, или поне си изберете част от тях. Сега отиваме към Сингапур и може би ще има още един ден влог и така нататък, и може би ще направим бърз обзор на всичко, което се случи. Нещо да добавиш? Съветите от нас, гледанията от вас.